Штабот на организацијата. Да. Идеме. Само да го фатам знамео. Ајде, добар ден, добри луѓе. Што ми правите? Добре сме. Ако да сте живи и здрави. Амин. Затвараш го. Ајде, добар ден. Што ми правите? Добро, убаво време. Што сме на музете? На мозете, убаво време, топла, реков Лерево, Маврово. 6 степени, викам, овде снег ќе Тука падне. не е убаво. Тука не е убаво времето сега. Ајде, Супер. да си ми жив и здрав. Сутрин на вечер е малку ладно, ма Сам на една година по-стар. Се помлад и помуда. Здраво, живо. Како си? Убава тая. Добре. Ајде, здраво, живо. Сакате гости? Да. Еве сме. Отдавна не си идвала. Јас не сум идела. Од кога ми? един Петров ден. 4 години. 3-4 Одамна. прилика. А јас си те гледам често. Сарно? Ти не ме гледаш. А најнапред по едно кафенце да ви направи? Сакам да Може, ти кажам. може. Само кафе и ништо друго. Ракија. Ракија во Кремен. Еве го знамето на Вардар, гордо се. В едни малки шенците си се продава тук. Каде? Во В продавница? магазините. Во магазините? На всички магазини. Така е. Лично ми текнало да купам, да пробам. Со ма со ја- било кое млеко може да се направи. Да, може. Лично не ми текнало да. Убаво. Многу вкусно. Като Стоян беше тука и Анета и качуваме в джипо и баба Ленка и тя и одиме в гората. Века, каква гора? Борове, големи. Бе, Стояна ми ти, ако те откарам па в Пирин да видиш мурите, вековни, то тук е нищо. Так се качиме така на по-високото, има акумулация язовир Кремен, има куки на каскадата за електрична струя. Те са богати люди, но е красиво направено. Да. Риба, много. Самата акумулация, кухите, а то е парк, красота. Съжалявам, че утре ви е ограничено времето. Това е автомобил на екс-шеф. Я работех 10 години за генераторите, хидрогенераторите. Ама автомобил не може да иде там. Стави го тук. Много по-добре. Много. Чекай да видиме тука што се прави. Тук е малко разфурно. Ако. На здравје, нека намножи Господ. На здраве, живи и да сте здрави. живи и здрави. Бог да бъде с всички нас. Амин, амин, амин. Амин. Знамето там. Знамето тоа, символот тука. Се тие сака да го бришаш символот. От тук няма да го пише. Нема, така и така мислат луѓето. Това е приватен дом. Ти тоа е. И тук ќе седи секогаш. Така е, да сме живи и здрави. А Тихомир може от страни ти помогне. Да, да си купиме и ќе си одиме на бајни. Да, не е далеко. Не е. Ќе научите еличница За по-преко. 500 евра Да.
Не ме снимај мене сега, оти сум со косава. Од град Кратово, Федерална Македонија. Така е. Ајде да седнеме. Сега, момент. Тука, така. Значи, ова е писмо. Ја ќе обяснам. Ќе го сликам со апаратот. Снимаш? Да. Здравейте, браќа и сестри, македонци в свету, къде и да сте. Поздрави за вас от Кремен. Това е едно патриотско село, Пиринска Македонија, на 1000 метра надморска висина, под връвовете на Пирин. Искам да ви кажа неколко зборови за това писмо. В Кремен живееше човек уникален, който своя живот го живее на 3 века. В края на 19 век, целия 20 и 21 век също 6 години живее. Неговия живот беше 106 или 108 години. Уникалното беше това, че той като дете е запомнил Гоце Делчев, че е бил в неговата родна къща. Татко му тогава е бил градоначалник, кмет на Кремен и му поръчал като дете да си игра на улицата, ама и да варди. Ако види турци, да каже, а те са били дошли от Брезница. Тогава административен център е бил Брезница. Те дошли по служебни въпроси до кметството, па сетне се отбили в кашата на татко му. Той е бил Атанас Ислямов. И се заинтересували от кашите, те така им вика нашите стари луѓе, кашата стая, одая. И
баща му затворил Гоце Делчев и хората с него, четниците, в една от тия кащи стаи и ставил катанец на вратата. И те питали тук що има, това е каща на брат ми и той там си има багаж и това е лично негово. Поседели малко и си отшли. Баща му за четата на Гоце Делчев заклал един црън коч по думите на дедо Благо, ама той много си играл, малко ял. И с това запомнил, че Гоце Делчев е бил в Кремен, в неговата бащина каща. Гоце заминава за Солун, после не знаем случая в Баница. Дедо Благо си спомняше за този случай и за Илинденското въстание. След Илинденското въстание село Кремен е било изгорело цялото. Запалено било от нередовна турска войска. Кремен дава 29 свидни жертви в това въстание и цялото население е избегало в България. За това са били и толкова малко жертвите, иначе тяло да стане много лошо. Дедо Благо си спомня, че като изгорел Кремен, те са върнали след въстането, когато султана дала амнистия. Но турския паша от Неврокоп, като дошъл в Кремен, не е видел нищо, само развалини и кучета. Но нашите луги се върнали, защото камено си е най-тежко на местото, както кажува. Дедо Благо си спомня, че една жена е дошла от Англия. И тя направила била с хуманитарна дейност и дала на всекое семейство по една златна английска лира. Това било за времето добри пари и всичките възстановили Кремен с тая помощ от Англия. Та е била Кинг Луис. Докато дедо Благо живе, той си мислеше, че трябва все па некой да благодари за този жест на Англия, защото по този начин се е възстановил Кремен. Той ми кажуваше, я пишувах, след това писмото той лично направи неговия подпис. Това е от самия дедо Благо Ислямов. Го преведохме на английски и го изпратихме на посолството, амбасадата на Англия в София. След това не знам как е станало, не получихме отговор, но дедо Благо изпълни своя завет. 1999 е пратено. Да. Писмото. По-късно. Да. Това е оригинал. Така съм запомнил от дедо Благо. Значи, център на въстанието е било Кремен и Обидим. Преценили, че не може да бъде Банско, защото Банско е по-голямо село било и трудно ки се възстанови. Но те са знаели, че Кремен и Обидим може да пострадат и затова са преценили така. Цялото население тогава се водят сражение, комитите се изтеглят в Пирин и завардват Пате, Брезница, Добринище в местността Харами Бунар. Правят засада на тогавашната поща, а тя е била съпровождана от турски аскер и ги допускат да влезнат в местността, съседната местност Лаго, където едните им стрелят пред, а другите в гръб и избиват цялата потера. След това почват и други сражения. Кремен се прочува тогава, че правят 3 пусии.
Те са били на Момина кула, един от пътищата, Харами бунар и Горна Ябочица Обидим. Три пуси, люти като змии, така се пее в една народна песна. По погрома на Илинденското въстание, цялото население на Кремен и Обидим на кервани се изнася и бега през границата в България. Тук остава в Кремен само тогавашния кмет, който чувствал задължение да чува селото, да остане и излиза над селото да посрещне аскера. Той го посреща, но аскера са били озлобени, избиват и него, жена му и детето му. Има една народна песна: Брей Илия чорбаджие, дека ти са лугито. Побегна към България. Това са исторически спомени, пишено в книгите на професор Радулов и на други. Но Кремен е интересно село. То е участвало в всички революции до сега. 25-та година са избини за един ден по заповед на Ванче Михайлов 7 души. Това са били млади луги, учител Георги Москов, земеделци. За това, че селото било санданистко, тук често е идвал Яне Сандански, имал много поддръжници. Ванче е искал да знае структурата на движението в Кремен, но така и не го научил и издава заповед баш комитата Георги Москов. Бива убит заедно с други. Това се е разбрало в последствие как е станало, но и до сега възрастните хора на Кремен не обичат Ванче и уж да се спомнят за тия години. В центъра на селото има паметник с снимки на 7-те убити. Така. Това е накратко от историята на Кремен. И много песни има Кремен. Много песни. Дека те се села нето. И побегна Таму в България. Българија. Да. Значи Кремен денеска во Пиринска Македонија се знаело дека Кремен е во Македонија. Тоа е интересна песна, тоа е историски факт. Населението е живело 2 или 3 години като мигранти в село Паталеница, Пазарджишко, и след това обратно си се враќаат в Кремен и заживяват и така. Ово е интересно дека и од Англија доаѓаат, купуваат. Да, тук условията са такви, че живото е много по-спокоен, въздухът чист, водата чиста иде от Пирин, нема транспорт много, живее се спокойно. И имаме 4 или 5 семейства, които имат къщи в Кремен. Едни живеят постоянно, други временно дождат, карат ски в Банско, па се прибират в Кремен и така всеки ден. Семейство с 4 деца живее в Кремен. Децата учат Банско, Разлог, по-малечките деца от Англия, от детска Британия. градина от Англия и живеят в Кремен и се чувстват много добре, защото климата тук не е като в Англия. Вие ги учите како се произведува? Да, традиционните мезета, как се правят, вино как се прави, ракия как се прави. И те се чувстват като кременци. Па така е. Тоа покажува колку е Кремен имал сила духовна и културна. Да, и нашето население, Кремен, е гостоприемно. Луѓето са внимателни към тех, всекој ги уважава. И
Друго што е интересно дека тука се случува една голема слава кај што доаѓаат од секаде македонци. На Петрова црква. Да, на Петрова црква, тоа е стара традиција. Не се трудно да се каже од кога точно, но за село Кремен тоа е од древноста. Повода е тоа, че Филип VI Македонски води последни битки с римските легиони и по съвет на Чичо му той се оттегля от Пела, столицата на Македония, и се установява тук на река Места, заедно с своите приближени хора и естествено и пари, които е имал от хазната, той устройва село Филипово и построява 3 светилища. Едното от светилищата е на връх Митровица, другото в местността днешната Петрова църква и третото светилище е землището на село Обидин, днешния манастир Свети Пантелеймон. До всичките тия места той построил за навремето калдаръмени пътища, то се движили с коне изцело. И тия светилища били посветени на бог Драйпатър. При приемането на християнството става Свети Петър. От тогава датира и тия посещения, които са правени, молебени на боговете, местността Петрова църква. Местото има 10 стари вековни даби, поради това, че то се е чувало, там е светилище. И днес те още съществуват, като има и млада Букова гора. По инициатива на моя син Николай Костадинов Штранков, той построи параклиса, съвременния, който е. До местото отведе вода от село Кремен до там некъде около километър и половина. Построи чешма с 3 връа, което символизира 3 дела на Македония. Местото се благоустрои и от тогава на Петров ден редовно се посещава местото. Говори се легенда, че на времето, когато хората от Кремен и околните села са одили на Петрова църква, за курбан до Агил дождал Елен, пратен от боговете. Но една година той много закъснал, бил далеко дошъл и те го заклали веднага. След това той Елена не идвал. Но интересното е това, че в турския пътешественик Евелия Челеби, той е писал за тия места, когато е минувал с своите придружители, че е забележал много сърни и елени в изобилие. Mm-hmm. И като привършили провизиите, не е било проблем да си отстрелят за навремето. Тогава така е било. Не е имало ловно-рибарски съюз, но е имало много дивеч, което за съжаление сега не е така. И сега таму се събираме секоја година? Секоја година се събираме. На Петров ден? Да. По времето на социализма атеистичната комунистическа власт прави опит да блокира населението, да не оди на този ден там, но не успее. Те хората си знаят и други пътища и те не успеха да го отклонят населението от традицията. И вашата група от Кремен доаѓала кај нас на армакедонските слави, Дионисови слави, и ние сега со театарот Скрбиутека секоја година сме тука на славата. Да. И нашия приятел Тихомир,
който е тук, той секогаш дожда и говори за Библията, за писанията, за Свети Павел и всичко това, свързано с религията, и го съчетаваме с празника на Петров ден. И уште едно има, овде има едно вино на Бај Коце, царското вино, кое има прекрасен мирис и вкус, автентична лоза, тука надна што расте. И Да. Тоа е како специфичен. го правите тоа? Ами, чекаме да узре. Естествено. Зелено месо. Па се не го берем. И технологията е ясна, но самия сорт Има аромат. мирис прекрасна. Да. Не е така силно като другите сортове, но е много пивко. Да. И И така. Да сме живи и здрави. живи и Да намножи здраве. Господ овде. Искам да кажа и така към всички македонци от трите дела на Македония и Република Македония. Гледаме по телевизия, я имам телевизия Македонска сателитна. Много дискусии, всяко е мнение, сложно е времето. Хубаво октомври да добие Република Македония датум за преговори, да влезе в НАТО. Това е перспектива. България вече е 12 години в Европейски съюз, ама нашите млади побегна. Изселия се. Теки се върнат, когато стандарта стане по-убав. Заплащането, доходите да са малко по-добри. Значи англичаните доаѓаат во Кремен да живеат, ние таму. Да. Ама они имаат приходи од Англија. Те идват в Кремен да живеят, а нашите отиват да Во Лондон работят. да работат. И се разминуват. Така. Бајкоце, да си ми жив и здрав, да се гледаме уште многу години овде. Најубавите слави, армакедонски слави на Петрова црква. Кога немавме средства ние во Скопје и тоа да го кажеме, ти рече дојдете во Кремен ќе ги правиме слави. Да, така беше. така е. Така. Да сте Бехме и живи и в здрави. Скопje, живи и здрави. Все така да се срещаме на Петрова црква. И Македонија е како Кремен. Ти го маваш, каменот тежи на местото, се враќа и пак. И така, да сме И живи и си здрави. обичаме местото, родното место. Амен. Поздрав.